Аз вече го обясних. Не е ос, която да пробие и да унищожи планетата, а оттам и Вселената. Два кура в една планета. Една... Нали, дама. А лошо няма да си го правите ли като сте млади. Там нататък, като този момент за семейство, за партньор, за деца, това трябва да спре максимално бързо. Без значение дали ви следвате